what happened at the New Orleans. R&B изпълнителката Бионсе е изправена пред съда. Причината – незаконно използвани реплики в хитовата и песен Formation. В началото на видеото се чува гласа на рапъра Меси Мия, който казва какво стана след Нью Орлианс. Още няколко изречения на изпълнителя, чието истинско име е Антони Бари, могат да бъдат чути по време на песента. Именно това е причината семейството на рапъра да съди Бионсе. Тя използва репликите му незаконно. Роднините твърдят, че въпросните изречения са от негова песен, излязла през 2010 година. По информация на медии отвъд океана, представители на Меси Мия са се опитали да се свържат с представители на Бионсе, но без успех. По тази причина семейството на рапъра съди Бионсе за 20 милиона долара за хонорари и други компенсации. I'm so possessive, so I rock his rock necklaces. My daddy Alabama, mama Louisiana.